surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Случвало ли ти се да чуеш точно онази песен в точния момент? Песен, която не си търсил, но тя те намира от нищото и изведнъж някой се появява в мислите ти. Любим човек, спомен, чувството, което си мислил, че си оставил назад. И само за един миг всичко се връща. Гласът му, присъствието му. Може би всичко това въобще не е случайно. Музиката е начинът душата да ни напомни какво е било истинско за нас. Същото това е възможно да означава, че някои връзки просто никога не приключват. Понякога една песен не просто звучи. Тя идва с цел да ти напомни. Echo in the distance like the sound